Кога синът ви ще върне парите на измаменото момиче? Въпрос, който буквално взриви разговора. По време на репортаж Пело директно се обръща към Катинчарова от Величие с този остър въпрос, свързан с случая на Виктория Досева. Госпожо Катинчарова, кога сина ви ще върне 100 000 лева на измаменото момиче Виктория Досева? Такъв ли син сте възпитали? Кажете, защо мълчите? Кога ще обясните наистина историята, какво се е случило тогава? Кажете, кога ще върне парите вашия син на измаменото момиче Виктория Досева? Защо мълчите като комунист на разпит? Мълчите като комунист на разпит, момичето работи на няколко места, ще чуди как да си плаща кредита. Това ли е новия морален компас в българската политика, за който говорите вие? Това ли е новия морален компас в българската политика, за който говорите вие? Кажете, защо мълчите? Вярно ли е, че рекетирате кметове и ги заплащате за ветрогенератори? Правите ли го това нещо? Има досъдебно производство срещу вас. Квестор, може ли помощ, ако обичате? Има досъдебно производство мога срещу да вас. стига. Кажете Не за мога да момичето. го предоставя. Кажете за момичето. Пело, Кажете за момичето. контролиран достъп до токсити. Сина ви да върне парите на измаменото момиче, което и вие сте декларирали. Защо ме бутате? Защо ме бутате? Не съм питал много. Стига. Задавам си въпроса, защо ме пипате? Моментът повдига много по-голяма тема от един конкретен случай. Когато обвиненията стигнат до близките на публични личности, трябва ли те да поемат морална отговорност? Дължат ли обяснение на обществото? Или личният живот трябва да остане извън политиката? Тези въпроси вече се обсъждат активно. Твоето мнение е важно. Ако подобно обвинение бъде зададено публично, трябва ли да има ясен отговор? Напиши в коментарите какво мислиш.